Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Намирам се в град Порво в Финландия. Това е страната на дядо Коледа. Тук се намира най-красивият коледен пазар, който е сгушен в старинният център. Ще има много интересни неща, ще видим дядо Коледа, също така ще има и животни, ще бъде доста интересно. Но преди това може да се абонирате за канала ми с камбанката, ако не сте го направили, защото има много интересни видеа, които съм качал, както и от други коледни пазари в Мюнхен. Така че да тръгваме, защото е много студено и нямам търпение да го видя този пазар, защото от много години очаквам да дойда тук, а все не оставаше време. Това градче си партнира със службите на дядо Коледа. Тук има множествено магазинчета, където може да си купите най-различни сувенирчета и много интересни неща. На тях винаги ще има логото на дядо Коледа, независимо дали е зима или лете. Това е така, защото те искат да стимулират коледния туризъм в Финландия, защото все пак тук на около... предполагам 1000 км, нямам си на идея на колко е, в Лапландия се намира и северното градче Rovaniemi, в което се намира и селцето на дядо Коледа. Тези продукти, които се продават тук, са специално потвърдени от дядо Коледа, че са хубави. И така, ако искате нещо хубаво и качествено да си купите от това градче, задължително гледайте да бъде с печата на дядо Коледа. Да се стопляме с глёги, това е финландската версия на глювайн. По принцип глёгито е безалкохолно, няма алкохол, но ако искаш, може да сложиш малко водка вътре. Погледнете, хубаво червени какво е. Сладичко с много канела, много приятно на вкус. 3 евро струваше глёгито или глювайна. Също така си купих и такава... Това говорят топченце на финландски,
Това е направено от канела, кардамон и най-различни коледни подправки. Доста е различно това, което съм ял до сега. Допадна ми е много хрупкаво. Погледнете го е. Доста е хрупкаво. Допадна ми много. Също така много обичам такива места да си купам най-различни бомбонки. Ръчно произведени. Ей, такива шоколадови бомбонки си взе. Така че ще си ги оставя тях за вкъщи. Настроението тук е много хубаво, много интересни са тези животни. До сега не съм посещавал коледен пазар, където има животни. Те са тук всеки уикенд, така че е много хубаво. Има понита, овце, също така има гигантски зайци. Такива зайци големи никога не бях виждал до сега. Тази година тук има къщичка, където можеш да влезеш и да се стоплиш, а ако случайно си купил наденички от магазина, също така можеш да ги грилуваш и да хапваш топли наденички. Няма как да си на коледен пазар и да ни опиташ наденички. Погледнете, тук ги сервират с кетчуп или горчица, холандска наденица. Много се вкусва. Много, много, много горещо. Беше много вкусно. 5.5 за наденицата. Това беше, приятели, видеото от Порво. Надявам се да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропускате нито едно видео. Също така може да коментирате това видео, да го харесвате, както и да го споделите. Обичам ви и следващата седмица ви очаква едно доста интересно и различно видео.